Калинка, калинка моя, в саду ягода, малинка, малинка моя. Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода, малинка, малинка моя. Джамбазов, тези песни се пеят, не се вият. При мене поне се разбира коя е песента. И коя е? Песента на изгубения койот? Заяждай се! После да не плачеш, като ти изпратя картичка от Москва. Ми изпратиш картичка от Москва, другой раз. Този конкурс ще го спечелим ние. Може, ако ние не участваме. Добре. Айде, пей тогава. И какъв стара сега резултата? 1000 на 842. По-спокойно с емоциите, Джамбазов. Брани сърцето. Може да си спечелил битката, но войната не си. Те войната я спечелиха руснаците. Няколко дни преди Ден Победы при нас са група Грамофон с информация за един интересен конкурс. Да, с помощта на Руския културен център ние търсим най-добрият самодеен ансамбъл, изпълняващ руски военни песни. Финалът ще се състои на 9 май в Музикалния театър. Чухме нещо за голяма награда. Наградата наистина е уникална. Екскурзия на ансамбъла победител в Москва. И така, драги радиослушатели, очаквайте финала на този вълнуващ конкурс на 9 май на живо. Ти какво мислиш? Нищо. Да не вземеш да участваш. Глупости. Нали ги знам тия конкурси, бе? Всичко е нагласено. Заповедайте. Ансамбъл 17 мига от пролетта. Да, всъщност ние сме 7 души. Добре, ще ви очакваме на сцената. Да. Дали ще има още много ансамбли? Не. За сега се е записал само още един. Добре. Хора на Джуров от Надежда. Не, това не е добре, не е добре. Това е бе, Джуров, бе, къде се вре на всеки? Нати! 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 Не може да бъде. Да не се изобретили някакво ново хапче. Не, коте. Влязох. Това го усетих. Влязох в листата на 7-мо място. И да не беше на 72-ро при нашите. Затова вече не съм при нашите. Коте, това е най-възбуждащото нещо, което някога си казвал. Мяу. Защото още не си чула това. Депутат. Чакай! Кои са другите 6? Години илюзии. Живота е хубав до избори. Братле, това няма начин да е така. Тук ти пак и объркал половините.
Сваляй! Не случайно си поръчват абитюренските рокли при мен, Мило. Да. Виж колко изчистинка ми се получи. Да, изчистила си 2-3 щрауса. Гери, ти не усещаш ли, че Салвадор няма с кого да си играе? Ми играйте си, де. Ама не е там въпроса. Едно дете не е хубаво да расте само. Чули? Помниш ли Ванчето на комшийката? 6 деца има вече, а е 2 месеца по-малко от тебе. Ими браво на Ванчето, браво. На мен още ми е рано. О, глупости, как ще е рано? Абе, не съм готова да купувам шоколадово яйце. И да го давам на някой друг. Плюс това, чао гърди, чао божествено тяло. Ма не е вярно, бе. Като родиш, знаеш ли как ще цъфнеш? О, ще цъфнеш, гаранция. Гаранция. Ей така. Гаранция Франция. Не, Надежда. Пепа, ще го изложиш ли това? Че едва покриваме кредита на оная. Бе, това ще го изложа, Лело Цеце, ама кой ще го купи? Моля ти се, бе, Пепо. Очите съм си оставила в него. Виж, истинска брюкселска дантела. Я? Кой е брюкселска? 80 години, животът е хубав. Честит да бъде този ден, в който всеки е роден и е поет. Може, ама не нашия, Лело Цеце. Боже! Величко ми е поръчал билборд за рождения ден на мама момчето. Ти на 80 години ли ставаш, бе, Лело Цеце? Глупости. Нещо са объркали цифрите. Отвори да взема едни бомбони. Имам едни много хубави. От 2 години никой не ги купува. Какво правиш, бе, извратеняк? Ами, аз нещо съм се Я объркал. марш да не извикам полицията. Сега. Значи, трябва ни само униформи, строева подготовка, малко софеш, бе, нищо работа, бе. Не, защото имаме и много време. Цели 2 дни с днешния. Джамбас, да беше надпиване с руска водка, щех да съм вътре. Ама руски песни, Бе, ти къде си чувал руски песни без водка? Ден победа! Как ден победа е, бе, Джамбас? Ние даже я губим тази война. Защото сме били на страната на тая. Аз съм пацифист. Във военни празници не искам да участвам. Кире, във Втората световна война са умрели 60 милиона души. И то за какво? За един, дето не си пил хапчетата. И всеки един от тях е имал майка, баща, деця. И един ден фраз! 9 май и всичко свършва. Абе, остави я ти Москва. Не мога да пея руски песни 2 дни преди изборите. Сега съм на 7-мо място в листите. Да, не се знае на къде ще духне вятъра. Да, ама като духне да не разлисти едни папки, от които да се разбере кой и колко може да пее. А? Агент Чебурашка. Добре, да си направим купона. Хората обичат раздвижените кандидати. А? Утре в 7 часа точно на плаца. Строева? Не. Оперативка. Айде на здраве за победата! Малко внимание, контрола. Хора, да ви питам нещо. Поред вас, нормално ли е човек да се влюби в манекенка? Честито, бе! И Величко стара човек. Коя е? Познавам ли я? Кажи, колко си големи бомбите. Работи тук в един магазин на витрината. Само не ми казвай, че си се влюбил в пластмасов манекен. Не ти казвам, ама
Хубаво де. Слушай сега. Отдавна си сам. Натрупал си малко повече напрежение. Хубаво от време на време да се освобождава лошата енергия. На пингвина може да се вярва за тия работи. Добре, бе, дали имаше някаква кифла там? Какво стара с нея? Имаше пари, имаше и кифла. Защо не си вземеш някой спортен уред? Такъв който да... Спорта е като секса. Те двете са... Абсолютно. Освен това, после никой не ти се сърди, като заспиш. Оле, Гергано, как можа да избереш този плат? Прилича на руска салата. Ми так му да не личи, като го повръщат, но... Герчо, аз не искам да се бъркам, ама една жена не роди ли не е никаква жена. А какво е, бе, маме? И айде стига с това. Кога ще ни родите една внуче? Ще ни. Как така ще ни? Излиза, че трябва да раждам за някой друг, а не за себе си. Ти като го гушнеш, няма така да мислиш. Повярвай ми. Виж какво. За тези работи имам вяра на двама души. Единия съм аз. Другия не си ти. О, не ме гледай. Не, и аз не съм. Живе! Москва! Световно! Охлюви! Живко! Познай къде ще се проведе световното понадбягване с охлюви. В Москва! Направо настръхна. Някои от нас ще са големи бързаци. Ако се запишем в хора на Джамбазов, ще постигнем огромен фурор в Москва. Кирчо, много мразя тия армейски простащини. Молите се. Хората са оказали, правете любов, а не война. Ти не разбираш какъв шанс е това. Разбираш ли? Тихо те. Москва! Ало? Любов? Здрасти, бейби! Ох, имам лоша новина. Трябва да поема смяната на една колежка и другата седмица съм в Москва. Стига де, кой ходи в Москва? Само идиотите ходят в Москва. Ало? Май ми се отваря път натам. О, не мога да повярвам! Ура! Той и аз не мога да повярвам. Малко насам. Дай! Стоп! Готово! Величко, не трябваше, бе, мама. Майко, знам, че не трябваше, ама до това момиче така ми направи. Какво момиче, бе? Говоря ти за билборда. Не трябваше да харчиш толкова пари заради мене. Сега, то човек веднъж става на 80 години. 60. И 3. Добре, де. Обаче аз това не съм го сложил. Че кой тогава? Може да си от общината. Ти си един от малкото кореняци тук. Хората ти правят уважение. Да му се не надяваш на кмета. Ще трябва да взема и уиски. И чипс. Ела, ядеш малко. Ето ме! Тук съм. За кои празници ще отсъстваш? Мани, те ни празници. Един път на 4 години, ама... Айде, писи. Ти за какво? Кредита ли ще погасяваме? Не. Кредита, Величко. Дойдох да почерпя за това, дето ми го е сложил мъжът. То май аз за това трябва да почерпа, ама... Виж какво. Откажи се, докато е време. Знаеш, че съм бил солист. Ще ви изнем с парцалите, знаеш. Ще изидете... То си не знае какво ще изидете. Ти коя песен си избрал? Калинка. Калинка не може. По жреби ние пееме първи, така че... Добре, бе, Джамбазов, има толкова много хубави песни. Вземи Катюша, вземи Ден победай. Калинка остави на мене сега. Добре. Искаш ли да решиме спора по-руски? Който първи изгуби свяст, губи и калинка. Айде! Сега сам си го на Хенри.
Кажи. Добре си ние само двамата, нали? Искаш да убия майка ти? Не бе. Глупости. Не, просто се чудих. Дали не искаш дете? В момента не. Що? Нещото... Аз не искам, обаче се чудих, ако... Ти дали не искаш? Не. За какво ми е още един, от който да се крия, за да правя секс? Не знам. Някои мъже искат момченце, което да е кръстено на тях. А други пък искат момиченце, което да има техните очи. След 7-8 години ти да направиш кариера, аз да посъбера някой лев. Значи не си на вид. Рано ни още. Седи, че ми пада главата. Не бе, защото се бях притеснила. Като Русия, яба втора, тъй велика на света, тя е нашата опора, тя е нашата висота. И това не съм го казал аз. И голема работа са това руснаците. Цел метеорит падна там в тях и се изгуби. Ето колко е големата руска страна. Да се разберем. Значи това, което е паднало в Русия, се остава в Русия. Да. Айде на здраво. Иска Драмбозова. Ти донесе уиски. Драмбозова? Дето ме мрази в червата. Не бе, тя си помислила, че този билборд не си го сложил на входа за рождения и ден. Ти каза, че не съм аз, нали? Естествено, че не. Абе, избори идват. Сега ти трябват симпатизанти. Данче, ти си по-ценна от всичките ми пиари. Обичам те. Мерси, Мирончо. Душата е важен, Журев. В душата си всеки руснак е поет, космонавт и алкохолик едновременно. Де това не можа да го разбере оня малкия. И се удави в широката руска душа. Да, така е, съгласен. Не всичкото на мене не е така, няма да си правим номера. Нали се разбрах? Който пръв угасни губи калинка. Преглътни го, ти вече си е загубила. Да, бе, да. Хайде, за руската душа! Ремонт 2 часа посред нощ, бе. Я. Тие са на моите години. Ще пия едно и за вас. Какво е това думкане посред нощ?
Вие тавана ли ремонтирате? Величко спортува. Какво спортува? Имам чувство, че ще ми пробие пода. Еми, влез да видиш, ако не вярваш. Равнис! Величко! Равнис, казах! Мирно! Мирно! И така. Искам повече решителност в погледа. О, ай, остави! Абе, това армейски хор ли е или Харлем Шейк? Не, това е 6:30. Махни очалата, бе. Слушам. И ти също. Слушам. В боя никой няма да те пита колко часа. Режат ти гръцмуля и прочие. Значи ще проведем малко строева подготовка. А стегнете се малко! Москва не вярва на сълзи. Цеков, и ти ли, бе? Моля ви се, вземете ме и мен. Никога не съм бил в казармата. И да си бил. Никой нямаш да забележи. Добре, ти ще пееш ниските. И така. Не, дес. Дес. Това. Цеков, не изоставай. Леви. Раз, два, три. Леви. Раз, два, три. Леви. На место! На место! Абе, Джамбазов, вие по пижами ли ще посрещате врага? Ами, ако врага е от 3 души и по пижами ще ги опаткаме. Моля, тук сме 4. Я не си губете времето и вървете да работите. Ама ние не обичаме да работиме. Казах да работите, не да обичате да работите. Между другото, кой спечели Калинка? Наравно. Ако искаш втори матч. Абе, я по-добре си ушите униформа, бе. Ходо! Марш! Стоп! Леви! Леви! Ес! Три! Леви! Ес! Леви! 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 Ес! Викам си, той човек все на вратата. Кога ще влезе да се почерпим? Аз да не ви притеснявам. Ма как ще ни притесняваш? Без друго имахме едно висящо кафенце. Аз такова... ще имаме нужда от няколко парадни униформи. За утре. Но пък за без пари. Ще може ли да ги ушиете? Изключено. Абе, мамо, затрупани сме с поръчки. Аз ще помогна. И аз ли да ти взема мерки? Охо! Ако отидем в Москва, може да се видя Соля. А моето руско другарче. 4-ти клас си писахме. Даже веднъж ми прати ръчичката си. Ако можеш и сега да ти изпрати ръчичката си. Какво е? Уреда не помага ли? Не. Ако за сексуална енергия даваха пари, до сега ще да съм милионер. Чакайте, бе. То може да си изкарат пари от това. Ми да, в банката за сперма. Аз преди да си намеря работа от време на време ходех. И ти, бе? Да. Странно, че не сме се засичали. Слушай, бе, така ще решиш два проблема едновременно. Хем си покриеш кредита, хем няма да налиташ на пластмасови жени. Аре, ставай, изчите води. Ама аз мога и вкъщи, но... Абе, шо седи, пари? аз ще го закараме. Да. Там трябва да е пресно всичко, бе. Айде, изследванията са ти супер. Подписваш това и готово. Какъв е този договор? Абе, в общи линии казва, че като слезат пътниците от автобуса, не си им контрольор. Не знам, аз вече не съм сигурен. Аре бе, 100 кинта.
100 кинта. Освен това, това е единственият начин гените на Драмбозови да продължат да живеят. Казва го, все едно е нещо хубаво, а? Ето тези са. Юсеин Болт и Ивет Лалова. Най-бързите бавни животни на планетата. Ако ги потренираме малко, в Москва ще им дишат прахта. Може. Все пак отскоро съм треньор на охлюви. Шишето къде? Шишето, бе. Всеки момент ще ти извикат да знаеш. Абе, ти измисли ли си псевдоним? Какъв е? Не мога да викаш. Господин Загорелов? Господин Загорелов? Кой е аз? Ако обичате. Елате с мен, третата стая. Кофа му дайте. С 100 км в час, пак съм напредна. С 100 км в час, аз следя. Уважаеми зрители, време е за първата контрола. Ти кой си избираш? Юсеин Болт или Ивет Лалова? Ивет Лалова, която и да е тя. Добре, аз ще бъда за Юсеин. Готови? Старт! Давай, Юсине! Давай, Юсине! Давай! Давай, Юсине! Давай! Още малко, Юсине! Давай! Още малко! Дай! Как още малко, бе? Тия по-бързо стоят, отколкото тичат. Не са загрели хубаво. Може би трябва по-специална подготовка. Всяко начало е трудно. Сандъков, от мен имаш вече един глас. Даже два. Що ви харесва платформата ми? Платформата не. Обаче билборда много ми харесва. Билборда? Да. Да. Моля се, това е най-малкото нещо. Утре заповядайте на почерпка. Мерси. Къде? У вас ли? Не, пред надписа. Искам всички да го видят. Ама много хубаво си излязъл, бе. Сега. Влизам така. Че капаш. Той е нов човек. За май някой лев. Правилен секс. Секс с чашка. Абе, с чашка, ама секс. Айде, бе, плейбой. Айде. Добре. Свещена война. Музика Александър Александров. Текст Василий Лебедев. Кумач. Тук журито направо ще настръкне. Сандъков? Опитай. Журито направо ще настръкне. Пронов. Да. Пробай ти. Вставай, страна огромная! Вставай, несмертни бои! Много добре. Това е. Ето това е. Ето, подкрепете се. Аз ще се въздържа. Не обичам тлъсто. Това е почти без холестерол. Така ли? Ми да. Може ли да пробваме? Разбира се. Да се чуди човек, що съм станал вегетарианец. 3 и. Разцветали я. Стоп! Абе, Величко, бе. Само ти още не си е научил. 3 и. Не, само Величко. Разцветали ябълни и круши. Какви круши, бе? Горуши. То едно и също. Не! Къде е круши? Къде е груша? Большой плод. Мари го, бе, джамбаз. Мари гости го, гледай, че кръвта още не му се е върнала в мозък. Пепо, дай на крастиш. От тия корнишони ще занесем на руснаците.
Казват, че давали по 300 рубли за такива деликатеси. Извинявай, брат. Абе, ако в Москва не има от нашата бира, какво правим? Зареждай сега. Устья благородная скипает, как Добре, ето това е. Това е. Запазете го за утре. Сега, всички се отегляме на почивка, да няма никакво хабене на излишна енергия. И като казах излишна енергия, имах предвид сексуална. Ами се, разбира се, естествено как. Айде. Лека вечер. Да. Ама, Коте, нали чу човека? Утре е голям ден. Коте, денят винаги е голям, но нощите рядко са големи. Дай. О, оп! Я вземи и оня стол. Като е за ядене, всички ще дойдат. Майко, айде на здраве за нашата рожденичка. Не, това е голема изненада. А ти така не си черпила от асамблея Знаме на мира, Няма как при такава изненада от страна на общината. Да. Скъпи съседи и избиратели, нещата между нас не винаги са вървели гладко. Но искам да знаете, че аз не съм преставал да мисля за всеки един от нас. От вас. Да. То и ние за миг не сме преставали да мислиме за всеки един от вас. От нас. Да. Мислил съм като общинар, ще продължавам да мисля и като народен представител. Сега стига, разбира се, да ме изберете. То се знае, то е ясно как. Но да оставим политиката на страна. Още веднъж, честито на нашата скъпа юбилярка Кака Цеца Драмбозова. Браво! Живо и здраво! Като кмет съм много щастлив да й посветя ето този билборд. 80 години родна трапеза. Бе, майко, объркали сте имената? Объркали те! Тото и ще една обикновена реклама, бе! Браво, бе, Сандаков! Пак ти излага, нали? Ама... Не, чакай. Ще черпя тук аз. Ще купувам. Ама, вижте, сигурно е станала някаква грешка. Това е... Щеше да стане. Щях да гласувам за един лъжец. Шарлатанин! То по един глас... Аз ще минем без него, айде. Съждавам без глас, ама без бой май нема минете. Тук ще минем. Запазете се на Сега разбирате ли защо хората винаги са били два вида? Такива, които мразят депутатите и самите депутати. Но тази битка не беше последната за деня. Предстоеше битката за Москва. Остава, дойдоха ли, бе? Никакви ги няма. Слушайте, дайте да влизаме. Умрях от студ. Петко не чакат. Абе, чакат го. Ако в него са костюмите, чакат го. Хайде, Момчета! Ето ги! Жените успяха. Идеално. Хубави ли сте? Зависи. Ами ние от коя армия сме?
Army of Lovers. Еми сега, за без пари толкова. Ясно. На костюми не можем да разчитаме. Пепо, носиш ли онова? Това, че сме най-добрите певци, това е ясно. На всичко отгоре обаче сме и благородни. Затова ще почерпим нашите противници с малко допинг. Не ме гледай умно Проданов, тичай за допинг. Айде, тичайте за допинг. Слушай, Цеков, след мен, бегом, марш! А, така. Мия, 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 мия. Разцветяли яблони и круши, падали тумани на Не така. Извисете малко глас и ще стане. Ти пък кой си? Аз съм духа от лампата на Аладин. Можеш ли да ни изпълниш 3 желания? Разбира се, че мога. Какви са 3-те ви желания? Бира! Мацка! Окнов шампион! Ей! Искате само за себе си. Ето ги истинските 3 желания. Журев да се провали. Журев да се провали. И не на последно място. Журев да се провали. А сега ансамбъл Березка от Румъния ще изпълни Калинка. Чакай, моето желание се изпълни. Я гледай, пайлена студена. Джамбас! Вина! Мани, че ми се пикаете 2 не виждам. Ходи пикай, имаме още 10 минути. Не. Точно тая вечер се тегли тотото. Не искам да си пикая на късмета. Суеверията са пълна глупост. Шансът да спечелиш от тотото е 1 към 13 милиона 879 хиляди 318. Независимо дали си пикал или не. Слушай, ще пикая на твоя отговорност. Мислимо, ако не спечеля. Пеше, дай една. Така! Давай! Умрела от тук. Дай разтварачка. И каква е тази работа с бирата? Сега, тая ледена бира. Така ще им пресече гласчетата, че звук няма да могат да издадат. Ами ако не пият? Тия да не пият. Бира. Все едно ти да не вземаш рушвети. Момчета! Екс! Хор 17 мига от пролета, след 5 минути на сцената. Посрещнете ансамбъл 17 мига от пролета. С главен художествен ръководител Еделваш Чамбасов. Тричтерим. Ръците ябълни и букши, алили, ванената мой, назави, нашата душа, Достатъчно! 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 Достатъчно!
Вие не сте за тук. Вие сте за уши, нос, гърло. Понеже ние малко пинахме малко сладолет и в това... Кажете на следващите да влизат. Ама ние танци. Ние имаме танц. Да. Пепо, ти си сега. Айде. Уважаеми радиослушатели, ще чуете песента Сулико в изпълнение на хор Салави. Леви! Стоп! Дале! Ходом! Марш! Последни в програмата хора на Джуров от Надежда. Страна огромная, вставай на смертный бой. Фашистской силой темною, с проклятою ордой. Стоп! Ние сме сериозен хор! Какво е това тук? Той е детски хор, направо изби рибата. Налево! Ходом! Марш! И така, победител в нашия конкурс е детски хор Аганьок от Павликени. Приятно изкарване в Москва. С моите колеги ще закрием конкурса с най-емблематичната песен за 9 май. Вашите аплодисменти за Ден Победы. Днем Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Это День Победы, порохом пропах. Это праздник, сединою на висках. Это радость, со слезами на глазах. Добре де. Защо да родя? Защото тук всички са с кореми и бутат колички, затова ли? Да не сме на някакво състезание. Не бе, честно, кажи ми, защо да го направя? Обаче без глупости за смисъла на живота и... Ние майките сме като мафия. Заклели сме се да не казваме отговора. Ще го научиш като родиш. Ама Нюшо! Не знам. Май не трябваше да го правя. По толкова, бе? Дарил си малко сперма. Да, ама някой ден, ако не се родят деца. Мога да се изненадаш, ама предимно за това е ползата. Няма мога да ги виждам. Няма да знам как се казват. Няма да мога да им помагам за домашните. То да си баща е много повече от това да си донор на сперма. На мене ли го каза? Не знам, към тебе гледам. А на мене ли го каза? Я да те видя. Я да те видя. Я да видя колко си хубав. През 2012 година България отчете най-ниската си раждаемост след военната 1945. Според прогнозите на Световната банка, до 2050 година
българите ще намалеят с 40%. Ето това е нашата война. Войната, в която не умираме, а просто не се раждаме. Дали е от страх, ще има ли с какво да ги нахраним? Дали е от егоизъм или пък от нещо друго? Крачим с обич недадена и се стопяваме. И се стопяваме, и се стопяваме. Но един ден то ще изплаче. Ще видиш малките му пръсти и ще забравиш всичките си страхове. А очите му, те толкова ще приличат на твоите. В тях ще видиш своя празник. И ще се разплачеш, и ще се разсмееш, защото това ще бъде денят на твоята победа.